сейчас уезжу, не беду, ойка. Дики! А дики! Тики! Чекати му си, бе! А тики! А тези, тики, не е много, че, бе, тики! Тики! Садаки, тики, не убегай. Че не е, сука, уче, гомиди. Че ги? Бюрингалу, лан, я мобил, али, си не ги бей. Да, че, бета, пка, не ми, маре. Блок джубуни, мата. Моче! Дики! Чекати му си, бе! Ма те я си таки не е няма, че бе, дики, бе! Дики, бе! Ма не си ти кауче, ма че бе! Ма кауче, давай, га, бе! Ще же шучо ни бе, давай, дики, га! Wait, wait.